И така, започваме с разговор политически при това. Когато видите този каш, уважаеми зрители, знаете, че ни предстои разговор с кандидат за кмет. В случая това е господин Антон Хекимян, кандидат за кмет на ГЕРБ за София. Здравейте! Здравейте, госпожо Нджова. Добро утро и на зрителите на Нова Нюс. Как сте, господин Хекимян? Благодаря, добре. Влизам в битката с още по-голяма сила, защото виждате, времето напредва, остават 3 седмици до 29 октомври. Добре, дадохте вече поредица от интервюта. Тук сега нека да започнем с това какво ще направите за София, какви са очакванията на гражданите, какво ви казват, когато се виждате с тях. И конкретно искам да започнем с нещо, което вие само обявихте на своеобразното представяне на вашата кандидатура пред столичната община. Ще направя инспекция на ремонтите в София. Много говорим за явлението ремонти на ремонта. Да очакват ли гражданите конкретна ревизия на всичко свършено до момента от госпожа Фандъкова и от нейния екип? Казах го в самото начало и стоя за думите си. Да, трябва да има проверка какво е направено до момента, за да знаем, когато влезем в столичната община, какво е свършено и на каква база, от каква база ще тръгна аз. Това е изключително важно, не само за да проверим по какъв начин са се случвали всички ремонти и процедури, а наистина за да е ясно след още 4 години какво точно е свършено, по какъв начин е направено, спазени ли са всичките стандарти, нещо зад което аз лично стоя в тази предизборна кампания като обещание към хората, а и те самите го искат. Спазване на стандарта и на правилата. Не винаги това се е случвало. Знаем за много от ремонтите, особено в централната градска част, няма как да е по друг начин. Хората виждат промени, искат да е и още по-добре, има косури, но те могат да бъдат избегнати. Когато бъдат въведени стандарти, правила за всяко едно нещо. От тротоарната плочка до построения мост. Разбрах ви. Вие сам давате за пример, без конкретика, ремонти в самото сърце на София, в центъра на София. Аз тук искам да акцентирам и да отправим фокуса на нашия разговор в тази му част към онова разследване, пътят на жълтите павета от Европейската прокуратура. Води се разследване за възможна корупция и за употреба с над 3 милиона евро. Това е тема, която е отразявана и от медиите. Вие също би следва да сте запознат. Какво обаче знаете до момента и по-скоро какви ще бъдат вашите действия, ако ние влизаме сега с вас в хипотезата, че вие ставате кмет на София? Какви ще бъдат вашите действия? Всъщност от тук нататък институциите трябва да свършат своето, а който е нанесъл щета. Ако има някаква нанесена щета, не само по този казус, ще носи лична отговорност. Защото, знаете ли, и кмета, и общинските съветници, всеки, който е на тази длъжност, носи преди всичко лична отговорност. Така че, ако има злоупотреби, съмнения в корупция и тя бъде доказана, това трябва да стане по надлежния ред. Нещо, което в България, като че ли сме отвикнали да следваме, раздава се правосъдие в социалните мрежи, понякога и в някои медии, а трябва да знаем, че институциите са там и че си вършат работата. Специално, ако щете за жълтите павета, бяха вадени и много доклади, включително и доклади на АДФИ, които са от преди 6 месеца като период на излизане от преди 6 месеца, но се варят сега преди изборите. Ясно е, че много от темите ще бъдат използвани. Това е аргумента, между другото, и на госпожа Фандъкова. Прощавайте, че ви прекъсвам. През март месец 23-та година, тази година, всъщност, тя направи свое изявление пред медиите. Вчера си го припомних много точно и тя каза, нямам притеснение, няма нищо притеснително. За вас обаче има ли нещо притеснително? И като ви питам за ревизия по отношение на свършеното, ви питам не случайно, защото вашия екип на практика в голямата си част е екипа и на госпожа Фандъкова. В този смисъл ще ревизирате ли, ще дадете ли сигнали, ако се натъкнете на злоупотреби? Това са въпроси, на които е хубаво гражданите да знаят отговорите. След като госпожа Фандъкова няма притеснения, надявам, и вие нямате. Нямам и аз притеснения. Вярвам в това, че тя е съвестен човек, който си е свършил работата и това, което казах преди малко, подписала се, носи лична отговорност. Ако това е така, тя ще понесе своята лична отговорност или хората, които са положили подписите. Но не се притеснявате и нямате съмнение, че нещо е нередно, защото имате доверие на госпожа Фандъкова. Вижте, аз няма как да се притесня от нещо, което е направено преди мен. Ако някаква злоупотреба или съмнение има в столичната община в този мандат, то си остава тук, което не означава, че започваме на чисто, но нали за това си говорихме в самото начало. Проверяваме какво се е случило до момента, за да знаем по какъв начин са се провеждали процедурите. Разбрах, и да става всеки като питам, обаче притеснително, визирах по-скоро дали е притеснително
че е възможно да се случвали злоупотреби, а не дали е притеснително, дали някой нещо е направил, би следвало, ако се натъкнете на нещо подобно, да го предвиждате като потенциален. Не искам да влизам в тази хипотеза и тук се връщам към въпроса ви, защото не съм обявил кой ще бъде моят отбор, особено когато става въпрос за заместник кметове. Но виждаме колко е силен отборът и на общинските съветници, които със сигурност са хора с опит и стоят също зад решенията си. Вчера гледах интервюто ви при колегата Марина Цекова и там стана ясно всъщност, че да, все още не обявявате своите заместници, но пък в голямата си част екипа, който стои зад вас към този момент, публично е екипа и на госпожа Фандъкова. За оттам тръгна и моя въпрос за ревизията. Да, ако сравните между другото двете листи, ще видите колко много нови лица има в тях. Така че това дали е същият екипа или не, много може да се спори. Различни ли ще бъдат имената като ваши заместници, заместник кметове? Да, различни ще бъдат имената, но по никакъв начин няма да бягам и от експертизата на хората, които работят за Столичната община в момента. Или пък от хората, които са в администрацията в момента. Това не означава чистка или започване на ново. В България трябва да избягаме от това, че всичко, ето сега, ще започне на ново с новия морал, както казах и в едно друго интервю, и с много гръмки, фрази. Това са хора, които работят там от години. Те много добре познават системата, работили са за нея, дали са част от живота си за това в Столичната община да се случат и много хубави неща. И смятам, че тази експертиза трябва да бъде запазена. Единственичен въпрос, понеже го казвате за новия морал. Нямаме ли нужда от нов морал? Имаме нужда от морал или моралът да се върне, да бъде норма. Защото всеки може да обещае нов морал, какъв е бил стария тогава. Напротив. Трябва да спазваме правилата, да спазваме стандартите. Ако стоим за думите и действията си, а аз, тъй като наистина моят живот е бил пред камерите през всичките тези години, съм стоял зад думите и действията си и зад нещо много важно – благоприличие. Смятам, че хората, които влизат във властта, трябва да имат благоприличие. Стандарт ли е ремонт на ремонта? Хващам се пак за вашите думи току-що. Когато въведем... А вие го познавате това явление, аз съм убедена в това, много добре, дори в журналистическата ви кариера. Много добре. Всеки един от нас като журналист го познава. И вие сте отразявали теми, сигурно съм свързани с това. Говорили сме за ремонти, които наистина не на са направени се както трябва. Как си обяснявате това явление, ремонт на ремонта? И как вие, като кмет, бихте го преустановили? Липсата на стандарт, знаете ли, има наредба в Столичната община за градската среда. Тя е въведена преди 2 години и към нея ще има приложение след приложение, в което ще стане ясно. Какъв тип са плочките, как ще изглеждат те, как ще изглеждат пейките, как ще изглеждат уличните лампи. Това е до сега би следвало да е било ясно. Не е точно така. Между другото, вече има стандарт за уличните плочки. Как да изглеждат, какъв цвят да бъдат. Но когато бъде въведен стандартът и как започва един ремонт, с кого стиковаме действията си, с коя институция и по какъв начин разкопаваме една улица, за да не се налага отново да я разкопаваме. Когато всичко продължение това бъде... на 5 години, например. Например, да. Защото тоест, искате да кажете, че до момента стандартите не са работили. Работено е по стандарт, но е работено по начин, по който винаги е имало някакъв пропуск. Винаги нещо се е случвало, така че Накрая гражданин да отида и да каже, не съм доволен. И аз много пъти не съм бил доволен. И аз в момента не съм доволен. Всички не сме доволни от редица неща. И сме доволни пък от други. Но защо според вас тези стандарти не са проработили? Казвате, нещо там все не е било както трябва по стандарт. Какво е липсвало? Защото не е имало въведена строга, ясна процедура. Стъпка по стъпка как ще се случва. И аз съм човекът, който смятам, че като косорлия, както ми казват повечето хора, ще стои и ще се съблюдава за това. Много е важно, наистина, да имаш хора, които да си вършат работата, но и ти самия да си проактивен в спазването на обещанията, които си поел. И за да затворим темата с ремонтите и ревизията, тази ревизия да си я представим ли както се сменят правителствата, и това го познавате като така политическа риторика, идва нова власт, сменя се властта, предава се и заявката е за ревизия на всичко това, което е свършено. Пак ви питам, защото вие сте в ситуация, в която сте кандидата за кмет на ГЕРБ, който ще смени
също кмет на ГЕРБ. Само че... Ако спечелите изборите, разбира се. Само че като номинация на ГЕРБ, аз обаче оставам гражданинът Антон Хекимян, който ще съблюдава това. Отварянето на партията към гражданите показва и е ясен знак за това, че първо е време за промяна, в това гражданите да могат да осъществяват истински контрол. И аз като кмет ще бъда лицето на гражданите в столичната Добре. Община. А като говорим за ревизия, защото не бягам от въпроси, винаги съм се дразнил, когато някой мой гост бяга от въпроси. Аз го помня, искам да отговоря. Много често сме били свидетели отново на заявки. Аз ще проверя това управление. Аз ще направя пълна ревизия. Колко път сме Вие не сте такава? Особено категоричен обаче в тази заявка. Защо? Не звучите особено категоричен в тази заявка. Защото преди малко ми казахте, че имате доверие на госпожа Фандъкова, която е положила своя подпис на... Това не означава, че не трябва и че няма да проверя. Това ви питам, да. Ето, това да. Ви питам. Не, не, аз ви отговорих на въпроса, след като тя е казала, имам доверие в думите й, но това не означава, че не трябва и няма да бъде направена проверка. Това исках да разбера под обобщаване на темата. Да. Дали наистина заявката ви за ревизия ще бъде... ще направите ли, например, един брифинг пред журналистите с ревизията на свършеното? Ето сега ми хрумва просто. Това е най-нормалното нещо. Добре. Ще го очакваме, ако станете кмет на София. Сега, да влезем в бюджета... Знаете ли, извинявам се, че ви прекъсвам. Много често не изричам някои от нещата, които смятам за нормални. И не искам да звуча... Това е ролята като на голословен, между да другото. Питат, да, не, сметка, не, че... И не искам да звуча голословен, като аз обещавам. Аз ще направя. Аз съм готов на всичко. Всички обещават в всички кампания, обещават. Господин Хекимян. Въпросът е след кампанията какво се случва и дали ще има някаква промяна. Бюджетът на столичната община предвижда 670 милиона лева за инвестиции. Поправете ме, ако греша в числото, възможно е да не съм точна. Но, кажете ми, тези пари вече разпределени ли са по конкретни инвестиции? Или част от тях все още не, или изобщо не са разпределени и това може да направи следващия кмет на София. Каква е процедурата, механизма? Нека стане ясно. Говорим за бюджет. Само преди няколко седмици имаше проблем с приемането на бюджета. Става въпрос за бюджета за 2023 година. Точно така. Една голяма част от тези пари, повече от милиард, са делегирани дейности. Като заплати на учители, заплати на преподавателите в детските градини. Тези 600 милиона, за които говорите, те са една идея повече. Те са предвидени за инвестиции. Една голяма част са разходвани. Да, са разходвани. Други, защо беше важно този бюджет да бъде прият? Защото, представете си, ако се отвори нова детска градина в рамките на тази година и тези пари не са заложени от предишната, тези пари са необходими от бюджета да бъдат взети сега, преди държавата да ги даде за следващата Посочете година. Посочете ми една инвестиция, важно... понеже моля ви само да се водите по мен, защото нямаме много време, а искам още няколко въпроса да ви задам. Воля се през цялото да. Време по вашите въпроси. Кажете ми инвестиция. Къде виждате вие първа, която е хубаво да се свърши в София, да се направи? Инвестицията в детските нещо градини... Нещо конкретно. Инвестицията в детските градини е нещото, което трябва да бъде довършено. Имаме ангажимента. Имам ангажимента 37 да бъдат готови за по-малко от 3 години. Но те и в момента се изграждат. Има инвестиция в проектиране, планиране на изграждане на училища. Само да ви кажа, че тези пари, 670 милиона лева за инвестиции, нямат общо парите, които са заделени в същия бюджет, 60 милиона за строежа на 45 детски градини и ясли и едно училище в Манастирски двор. Има много инвестиции. Те са свързани с строителството на пътища, с пробивите, които се правят, с пробива, който трябва да бъде направен от булевард България до Симеоновското шосе. И в момента се работи по това. С нови трамвайни линии, които трябва да минат по големите булеварди, за да може да бъде облекчен трафикът. Нещо, което е изключително важно, свързано включително и с градския транспорт, защото темите наистина са много. Добре. На финала сме на нашия разговор. Представете си сега, че тук в това студио има деца и искат да станат журналисти. Какво бихте им казали? Искат да питат, искат да задават въпроси в името на истината. Какво бихте им казали вие сега на тези деца? Вървете смело, стъпало след стъпало, по вашия пример, 19 години от стажант репортер до шеф новини на актуални предавания и спорт. Защото в някой един такъв хубав ден може да ти се обади някой да ти предложи да станеш политик или нещо друго ще им кажете. Какво ще им кажете? За да възприемат професията като кауза. Работата на политика със сигурност не е лесна, но тя не е такава, за да бъде лесна и трябва да бъде под постоянен контрол,
Това е моето лично виждане и като човек, който е бил от другата страна, като журналист. Затова искам да кажа, че тяхната работа ще е изключително трудна и те трябва да, ако искат да станат журналисти, трябва да знаят, че трябва да са граждани с висока чувствителност и с високо вдигната глава, питайки и задавайки въпросите на всеки един човек, който ще се изправи по пътя им. От гражданин, на който трябва да разкаже за проблема си, до политика, който трябва да отговаря за решаването на този проблем. Как бихте им обяснили вашия личен отказ от журналистиката, от каузата? Вярвам, че сте работили с тази идея, че журналистиката е кауза, да питаме, да задаваме въпроси в името на истината, за да влезете в политиката. За да не ги обезкуражите, може би, в някакъв смисъл. Защо трябва да ги обезкуражавам? Нека да не подценяваме професията на журналиста, защото много неща чух през последните дни и седмици за журналистиката. Как не можеш от журналист да станеш политик, кмет или каквото и да е друго. Напротив, журналистите са хората, които са на пулса на обществото. Те са готови и с решения много често. Защо се отказахте ви от това? Имате ли отговор? Съм бил журналист, за да защитавам обществен интерес. И не съм се отказал от обществен интерес, напротив. Не, от журналистиката говоря. От журналистиката, защо се отказахте? Решил съм да продължа пътя си в друга посока. Но смятам, че журналистиката, както казахте, и вие е кауза. И тя е кауза, която защитава обществен интерес. Ще го правя и в тази си роля. Има ли връщане назад, господин Хекимян, след 19 години професионална кариера, публичен път, цитирам вас? Вие влизате в политиката. Ще имате ли възможност според вас, ако приключите с политиката, да се върнете към журналистиката? Разбира се, ако вие изобщо имате такова желание някога и допускате, че ще се върнете към журналистиката. Нали разговорът ни започна с морал? Не смятам, че политик може да се върне към журналистиката и да бъде обективен там, защото независимо за коя партия или кауза е застанал като политик, тази сянка винаги ще бъде зад него. Журналистиката трябва да е поле на чистотата и на прозрачността и на необвързаността на хората, които вършат тази професия с политически партии. И обобщаваме, всъщност Антон Хекимян вече е политик, а не журналист и никога няма да се върне към журналистиката. Правилно ли обобщавам? Може да греша за не става. Да, така е, но не става въпрос за връщане назад. Не мисля за връщане назад, а за продължаване напред, защитаване на обществени интереси. Във всички интервюта до момента вие обяснявахте как точно се е случило, как Борисов ви се обадил, видели сте се, имали сте време в рамките на няколко дни да дадете отговор. За това дали да станете техен кандидат, кмет техен визирам на партия ГЕРБ. Този процес обаче е двупосочен. Един път структурите на ГЕРБ ви номинират, по вашите думи. Втори път обаче вие взимате личното решение. Тук искам да ви попитам с кои три неща, да са три, защото може да са повече, се припознавате в партия ГЕРБ, респективно в господин Борисов като лидер на тази партия, за да станете лицето за София, сега в кметската надпревара. И вчера имах възможността да отговоря на подобен въпрос. Знам, че това е най-щекотливата тема и някак си хората, тъй като са свикнали, опитах се да разбера защо продължава да бъде зададен може би, този въпрос. Може би, защото не давате ясен отговор, да ви кажа. Какво че по-ясно има от това, че съм решил да премина от другата страна? И го казах още в първото си. Защо се асоциирате с това политическо семейство? Ще отговоря на този въпрос, да. Както ви казах, не бягам от такива. ГЕРБ печелят за пореден път избори. ГЕРБ в София са направили много неща, които са хубави. И много неща, които трябва да бъдат, както казахме, проверени и да бъдат понякога отремонтирани. Защото аз не искам, наистина искам да се сложи край на ремонта на ремонта. Но когато нещо е направено, когато една партия, включително и с гражданската си квота вътре, има силата, експертизата да работи за този град, това е един от мотивите ми. Другото, което е изключително важно, е, че се наслушахме на обещания за промяна. А всъщност виждаме едни политици, които изградиха кариерата си и спечелиха немалко гласове на хората. Именно с желанието за тази промяна. Влизате в политическата риторика, в която няма нищо лошо. Вие сте кандидат за кмет, обаче конкретно ви връщам на въпроса. Разбрахме, че съм политик вече. Да, той трябва да бъде обяснен. Когато ти си обещал, че и си изградил кариерата си с противопоставяне, с борба срещу този лош модел, както много пъти беше наричан моделът ГЕРБ, а в момента си част от управление, въпреки че го наричаш езуитски, може би, не коалиция, как тогава обясняваш на хората
че си бил искрен в изказванията си, в твърденията и позициите си през изминалите години. Това беше една от основните ми причини, аргумент, с които да застана до тази партия. Как отговаряте на критиките за, цитирам вас, модела ГЕРБ? Вие го споменахте. Те пак стоят като критики. Като критика не искаме този модел, но в момента сме заедно с ГЕРБ. Тогава искал или не си искал този модел? Къде е честността? Къде всъщност е грижата за града, когато си бил в управление близо две години и част от хората, които подкрепят един от основните претенденти за кметския стол в момента, са били в управлението на държавата, но са спирали пари за София. Къде е честността? Къде е грижата за града? Защото са спирани пари за метрото, за канализация, не са давани пари за детски градини, а днес същите тези хора обясняват, че милеят за града и искат да го променят. То е малко като националния модел. За една година трябваше 8 милиарда лева, доколкото помня като журналист, трябваше да бъдат спестени и да влязат в хазната заради корупционни практики. Ние видяхме ли ги тези пари в държавата? Същото в момента се обяснява и за София. Аз тук мога да ви репликирам като журналисти, ако си говорим, въпреки не, че вие вече не сте политик, че е имало много случаи, които са оповестявани и се водят разследвания за опасения през инхаус поръчки, за автомагистрала Хемус, се сещам, за едни чували за 60 милиона. Там какво... Всичките тези съмнения, опасения, разследвания се отправят като критики към модела ГЕРБ. Така де. И всички тези съмнения, опасения и модели могат да бъдат прекратени. И ако е трябвало да бъдат прекратени, къде са тези 8 милиарда или къде са обещанията, които трябваше да се случат? Ние не ги виждаме. Ние виждаме само ни обещания. И тук се връщам отново към вашия въпрос. Когато си обещавал реални неща и тези реални неща са се случвали понякога хубаво, понякога не толкова добре, като ремонт, примерно, но все пак някой е работил за града. Макар и ремонт на ремонт, казвате. Ремонт на ремонт, да виждаме понякога периодично. Вчера бях в село Мрамор. Време. Нямаме време, съжалявам. Отидете в село Мрамор и ми вижте тротуарите. Ще отидам в село Мрамор. На финала, наистина, последен въпрос през септември 2014, вие като водещ на сутрешния блок на BTV, задавате въпроса, цитирам точно, ти се отказа или те отказаха от медиите. Въпросът тогава задавате на Николай Бареков, който влезе в политиката. Как днес отговаряте на този въпрос? Ако искате, го приемайте буквално, ако искате, не влагам нищо, нито внушавам нещо, знаете, питам ви. Не съм се... Дори да внушавате нещо, по никакъв начин не мога да се асоциирам с някой друг, защото аз стоя зад себе си и зад моето име, което съм изграждал през тези 19 години. Ако днес трябва да отговорите на такъв въпрос, как бихте отговорили? Това ви питам. Не съм се отказал от медиите, защото вярвам в медиите, в тяхната изключително важна роля като коректив на нашето общество. Така че отказ от медиите няма. Вярвам в тях. Но вече сте политик, не журналист. Да? И какъв е проблемът? Защо да гласуват за вас гражданите на София? С това завършваме. Защото имам енергията. Защото искам да работя за този град. И защото вярвам, че хората могат да преценят с едно необяснимо чувство, кой наистина може да се грижи за тях. Нямам тази генерална претенция за това, че знам абсолютно всичко, но хората, които са в екипа, експертите, които ще застанат до мен, ще носят пълната отговорност, а аз пък ще нося отговорността за прозрачност във всичко, което ще се случва в Столичната община. Заместник кметовете ви като такива ще научим ли преди деня на изборите? Ще научите всичко и ще научите и програмата. Защото е важно и е честно, може би, гражданите да знаят кой ще бъде вашия екип. Точно така. Честно, ще научите преди всичко първо програмата. Нещо, което вече разказвам за тази седмица и половина. Благодаря ви. Продължаваме напред, уважаеми зрители. Останете с нас.